Версаче от Лая Фаран Грейвс. Не се влияйте от тенденциите, не позволявайте на модата да ви притежава, а решете какви сте, какво искате да изразите чрез начина си на обличане. Джани Версаче. Джани Версаче е италиански моден дизайнер на дрехи и сценични тоалети. Повлиян от творчеството на Андри Орхол, древноримската и древногръцката култура, както и от абстрактното изкуство. Смятан е за един от най-колоритните и талантливи дизайнери на 20 век. Основател е на модна къща Версаче. Първият бутик е отворен в Милано на Вия Дела Спига през 1978 година. Модна къща Версаче винаги е била част от модния авангард. Стъпила здраво в популярната култура, марката стои зад някои от най-незабравимите моменти на модния стил, от роклята с безопасни игли на Елизабет Хърли до златната броня на Лил Нас Екс по време на Мет Гала, от корицата на Харперс Базар с Леди Даяна до провокативната зелена рокля на Дженифър Лопес. Версаче разказва историята на емблематичната модна къща от създаването и от Джани Версаче до днешния и култов статут под водачеството на Донателла. С над 100 снимки запечатали моменти на червения килим, знаменити произведения и зашеметяващи ревюта, това е невероятна колекция на всичко свързано с Версаче. През 1978 година името му вече е марка, а първият му бутик отваря врати в модната столица Милано. Предстоят десетилетия, през които Версаче ще придобие статут на божество. Не само в облеклото и в ароматите, но и в домашния декор. През 1992 година Версаче навлиза в парфюмерийния бизнес и представя парфюма Versus Donna в Милано. На 15 юли 1997 година светът загубва една легенда, а убийцът на Джани Версаче се самоубива с последни думи "Всичко е платено". Основният заподозрян за убийството му е Андрю Кунанан. Той е намерен мъртъв в навес на лодки на плажа в Майами. Убийството на Джани потриса целия свят, не само модните среди. Очаква се крах на империята му, ала поет от сестра му Донателла, бизнесът на Версаче и до днес отчита продажби за милиарди, макар и вече част от икономически мастодонт. Над 200 бутика по целия свят приемат ежедневно своите клиенти, за да ги облекат в изисканост. Искам да бъда запомнен като човек, опитал се да разчупи бариерите в модата, да изведе модата на улицата, да повлияе на хората по най-добрия начин, казва Джани Версаче. След смъртта на Джани, сестра му Донателла Версаче е вице-президент на компанията. Тя се превръща в креативен директор, а по-големият му брат Санто Версаче става главен изпълнителен директор. Дъщерята на Донателла Алегра Версаче притежава 50% от компанията, с която започва да се занимава, след като навършва пълнолетие. През юли 1998 година Донателла представя своята първа колекция висша мода за Версаче, ателие под името Versus в хотел Риц, Париж. Тя построява своя подиум над басейна на хотела, както прави брати всеки сезон. С тази и следващите колекции Донателла доказва, че бъдещето на модна къща Версаче е в сигурни ръце. След корпоративната криза през 2001-2002 година, през 2003 Фабио Масимо Качиатори започва възстановяването на компанията. От 2004 Джан Карло Дирисио от Айт Холдинг е изпълнителен директор на групата. През юли 2009 година Джан Джакомо Ферари от Джил Сандер Груп е назначен за новия главен изпълнителен директор на компанията. През 2000-та зелената рокля на Дженифър Лопес на 42-те ежегодни награди Грами привлича вниманието на медиите. Роклята е петата най-впечатляваща рокля на всички времена, според гласуване на Daily Telegraph през 2008 година. Компанията е на минус през първите години на 21 век. Фабио Масимо Качатори е назначен за главен изпълнителен директор, за да върне Версаче на върха. Фабио напуска през 2003 поради неразбирателство със семейство Версаче. През 2014 The Blackstone Group купува 20% от Версаче за 210 милиона евро. Към 2013 Версаче притежава над 80 бутика из целия свят, като първият извън Италия е открит в Глазго, Шотландия. Приятно четене!